Време е да поговорим за една много сериозна тема, която е изключително притеснителна за всички фенове на Барселона. Защо? Защото това е най-добрият играч реално на клуба. Може в момента да не е в най-добрата си форма, но гледайки отличията му, постиженията му, той е най-добрият играч на този отбор. Става дума за Робърт Левандовски. Причината, поради която го споменаваме, е неговата форма от тези няколко мача, които виждаме в началото и също така от края на миналия сезон, защото това не е нещо ново, впрочем, Камене. Виждаме друг Левандовски още след световното, не беше чак толкова задълбочен в този проблем, но със сигурност виждаме друг Левандовски след световното първенство. Да, но въпреки това стана пичичи миналия сезон. Въпреки това, но благодарение много на първата част. Така е. За мен лично, и това сме го коментирали много пъти, за мен лично най-големия проблем на Левандовски е начинът, по който Шави иска да играе. Левандовски играе в момента като халф, като фалшива деветка. Левандовски е таран. Левандовски не може да играе по този начин. Левандовски трябва да си стои застопорен в наказателното поле и да има хора, които да му подават постоянно и да не се движи да взима топката от центъра на игрището, което сме го виждали редовно вече последните два мача. Той отива до центъра почти, за да вземе топката и той да дриблира. Той не е дриблер, той е финишър, той е таран. Той трябва да стои горе. Че нямаме достатъчно халфове или 25 халфа е сложил Шави, че не може кой да му филтрира пасовете, човека да не трябва да слиза надолу, да защита ли? Ти много точно нещо каза преди малко. Левандовски много често го виждам, от когато играч на Барселона, да изпада в ситуация, в която да се опитва да се финтира с определени играчи. Това принципно Левандовски в Байер Мюнхен не го правеше. Не го правеше толкова много. Той просто трябва да завършва. И той го може, но въпросът е, че когато се фокусира да прави другата дейност и му се наложи после да завършва, сякаш не е толкова отдаден на цялото това нещо, не е толкова ефективен, това го изтощава и се вижда, че сякаш Шави забързва остаряването на Левандовски, така да го кажа. Имам такова чувство. На Лева. И не знам. Това е все едно. Питам се да дам някакъв пример. Това е все едно да си купиш кон, който да е за надбягване и да го сложиш да се надбягва с коне, с колесници. Пак той да е кон, който се надбягва без колесница, общо взето. Тоест ти му принасяш съвсем някакъв нов стил на състезание, за да може да се напасне на това, което ти искаш, а не на това, на което си го взел. Защото ти не си го взел да тръгва от центъра и да финтира. Това не е Левандовски. Левандовски шиеше гол след гол в Байер Мюнхен. Защо? Защото беше таран и така се играе. Най-малкото можем да кажем, че Левандовски в момента не е свеж. Изглежда супер спихнат, изтощен, само началото на сезона. Защо? Точно заради това изменение, според мен, защото Шави прекалено много го ангажира с неща, които не му влизат в работата и това го изтощава. Това сякаш забързва неговото остаряване. Не случайно Роналдо, давам пример с него, не случайно Роналдо ограничи много действията си, дейността си, за да може като устарее по-бавно сякаш да забави целият процес и да бъде дълги години ефективен и да се фокусира изцяло върху вкарването на голове. Не можеш Левандовски, който цял живот е бил чист таран за разлика от Роналдо, в края на кариерата му да го караш да бъде черноработник, с извинение. Да. Не може. Мога да ви покажа направо, ако искаш да отидем към статистиката. Ето, Веско казва нещо умно, впрочем. Ако Роки не дойде, ще е голям проблем този сезон, според мен, ако така продължават нещата с Лева. Да, аз го пиннах като ти го пинна. Ако Феран не продължи в същия дух, да, ще е зле. Така, ето го. Матча срещу Хетафе.
Робърт Левандовски е с един от най-ниските оценки. От страна на Барса. Ето го и хитмапа, който... Не заред. Ето го. Добре, виждаме. Какво виждате вие, хора? Лева прекалено много се бута по халфовата линия, най-вероятно за да може да си вземе топката и да създаде някакво положение, но това не е негова работа. Забележете къде са му най-силните точки, извън наказателното поле. Ето, къде играе Лева. Та горе вдясно, да. Горе вдясно е най-наситена. Това все едно гледам, не знам, на Френки де Йонг хитмапа, сериозно ти го казвам. Най-наситен хитмапа е на позицията на Педри. Това, ако не казва всичко, не знам. Да, той не е за там. Хитмапа му трябва да е тук, хора. Не е тук. Левандовски на 35 години почнаха да го правят атакуващ халф. Да. Да, тотално. Я да видим статистики за мача. 0 гола. 0 асистенции. 0 асистенции. 2 пъти. 2 удара. 2 удара. 2 удара. 2 човек. Представи си. Така, пробвал се да дриблира 0 пъти. Една огромна възможност пропусната и е докоснал топката 31 пъти. 74% точни пасове. Когато Барса са на път да направят някое опасно положение, има случаи, в които Левандовски даже не си е на позицията. Да. Ето да видим срещу Хитаф. Това срещу Кадис. Сега срещу Хитаф гледахме, да. Да. Хора, просто това не е окей и трябва да се предприеме някакво действие, ако иска Шави да запази за максимално много време Левандовски в Барселона, защото този играч, когато дойде в началото, аз го виждах примерно как ще стои до 37 години, защото все пак, ако един централен нападател добре си пести силите, спокойно може да играе, а пък сякаш и рязко усещам как започва да старее, да намалява, да се изтощава. Ма не бе, забележи. Окей, тук виждаме, че е прекарал голяма част от времето в пенала, където му е мястото. Обаче гледай какво става. Имаме един район, в който е бил постоянно. Крило е бил по някое време. От тук виж колко е оранжево. И след това и в нашото... Какво прави в нашото поле? Ще ми обясниш ли? Централен нападател. И след това, като стане контратака, Робърт Левандовски, той не е бърз. Той трябва да си стои тук, за да може да взима топки. И виж, и леко го влече наляво, където всъщност няма крило. Да. Супер неадекватна ситуация, разбираш ли? Това е неадекватно, тактически неграмотно. Ето, един удар. 3 пъти се е опитал да финтира, 2 пъти му се е получило. 3 блокирани удара, 1 голям пропуснат шанс. Още по-малък процент на точни пасове. Срещу Хетафе беше 74, тук е 70. Зле, много зле. Това не е от Левандовски, това не е от факта, че Левандовски няма някакъв вид качества. Вие луди ли сте? Левандовски си е Левандовски и на 50 години да стане. Но когато Левандовски не си играе по начина, по който го познаваме всички, става тия неща.